Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube. По-дълбоко от дъното. Да, по-дълбоко от дъното, почитаеми приятели, искаме да ви разкажем за две публикации в свободен печат, които нас не възмутиха и смятаме, че това е пример за лоша публицистика и пример за език на омразата в единия случай. Ще видите защо. Имаш ли ги на... Да, ей сега ще покажем първи. Първата публикация... Една, големият интелектуалец и големият публицист Любиша Николовски, който твърди, че Християн Пендиков е пробил път от сите македонски бугари да барат стан в София. Може би най-напред трябва да кажем какво коментира господин Любиша Николовски и какво е чул-недочул, как се вика на македонски, може би слушал-недослушал, не знам, разбрал-недоразбрал, научил, ама недонаучил. А то е следното. След като Християн Пендиков мина през операция, когато се възстанови достатъчно, и вече не му беше потребно болнично лечение, той трябва да бъде изписан от болницата, от Българската военно-медицинска академия. Само, че Християн не е богат човек и тези, които наричат него и други като него професионални българи, много от тях не са богати хора, това не е добра професия. Да го кажем сериозно, Християн не е богат човек, и затова българската държава му даде временно жилище. Това е практика, която всяка държава прави обикновено за свои служители или за свои граждани в определена ситуация. Българското министерство на външните работи, както и други български институции, имат ведомствени жилища, се казват на български. Това значи жилища за временно настаняване. Най-често на свои служители. И всъщност му е дадено на Християн Пендиков и на майка му да имат къде да живеят. Нямат собствен стан, нямат собствен апартамент, никой не им го подарява. А се дава, докато се възстановява, докато тече рехабилитация, без да трябва да е в болница, да има къде да остане. Ето за това става дума. За жалост, това, което ние видяхме е, че в македонските медиуми никой не потърси информация. Дали това, което се шири като новина, е истина. Никой не побара информация, никой не побара да разбере каква е практиката, за какво става сбор. А се ширеше и това. Християн Пендиков здобил стан в София. Нали и такива работи. Не. Това е временно жилище, в което да може да живее. Ето това е. И той има право на това, така мислим ние българските граждани, никой не му бара от него отговорно за това. Аз съм човек, който работи в частния сектор, в приватния сектор, плащам данъци на българската държава, аз се радвам, че от моите данъци ще отидат пари за това Християн да живее известно време в София. Да му мине рехабилитацията, да се възстанови и така нататък. И ето как започва. Християн Пендиков навистина имал срека, во несрека. Со малко кьотек, во родният Охрид, си доби станче во София. Дневници, лично обезбедуване, а наскоро и държавянство. Кое е како него?
Що ке прави християн во станчето и со каква работа ке се зафати, веројатно тој си знае. Но ако продолжи со истиот бизнес, како и во Охрид, брго ке дознае и обезбедувањето што му е доделено да го чува. А християн ке види што е тоа вистински бугарски кјотек. Па така нема да биде чудо, ако брго-брго ни се врати християн за поохридските улици, за ја брани Македонија. И многу други още такива умности, во феј тоа смисъл, е написал големиот интелектуалец с многу традиционално македонско име Любиша Николовски. Слушай, ако ми позволиш, кажи така. Две-три думи. Во случајот и со Любиша, и со другиот, и со така со традиционално македонско име Срджан, се работи за некоја, не мога дури да опиша какво желание да се принизи прво човека Христијан Пендиков, второ да се покаже като някаква провокација од страна на България, чето тя се грижи за него, че той не заслужава да бъде прият в България, че той никакъв не храни майко и България ето сега търси в такива нехрани майковци подплата на нейните твърдения, че в Македония живеят българи, че в Македония няма никакъв проблем с българите, само някакви бандити имат някакви проблеми с закона, пък за да се спасят от ударите на закона, стават българи и така нататък, и така нататък. Сега, тук основният проблем кой е? Когато трябва да напишеш нещо, а не си запознат с материята, е най-лесно да пишеш глупости. И винаги така се получава. Пишат се глупости. Ама тия глупости, като влезат в графата двойна виктимизация на жертвата, вече почваме да си мислиме, почва да се отваря и друга тема. Като става въпрос тук специално за българин, няма момент с как си позволяваме това, ама защо така пишат? Това става като нормално проявление тук. И това не е добре. За нито един човек не е добре неговата етническа, партийна и каквато и да е ориентация и убеждения да станат цел, оправдана цел за някакви такива, как да кажа, отворени обиди. Отворени обиди. Кой е доказал, че, например, ето един пример. Кой е доказал, че Християн Пендиков е наркопласьор? Никой. Кой може да докаже, че Християн Пендиков не е българин? Също така никой. Вел на 15 години, вел слънцето от Кутлеш. Еми вел, така знаел. Това е научил, това е разбрал. И поради тази причина, определени хора и в България, и в Македония, с претенции за големи либерали, големи интелектуалци, си позволиха да анатемосат това дете, да го стигматизират и да го наричат какъв ли не. Защо? Защото той не влиза в калъпа техния. Той не влиза в техния кълъп.
какви трябва да бъдат, какви трябва да бъдат македонските българи. Македонските българи, според техния калуп, трябва да плюят по България, защото България започна най-накрая да повдига въпроса за правата на българите в Македония. И това не е работа на България, нали? Разбира се. Това си е работа на Македония. Македония трябва да реши кога да даде тези права и Македония трябва триумфално да информира народонаселението, чето виждате ли, в Брюксел нито едно от българските твърдения не се е доказало. В Македония няма систематска дискриминация на българите. Македония трябва да реши кога да затвори това, този въпрос, кога да го отвори и кога да го затвори. И всеки, който се излиза от този калоп, е човек на някого. Българин на тоя, българин на оня. Истинските българи нямат никакви проблеми в Македония. Проблеми в Македония имат само провокаторите. Само тие, дето до вчера са били антични македонци, пък сега са станали големи българи и така нататък. Проблема е точно там, че най-често антични македонци стават големи българи. Такива, които са вярвали в такава епохална лъжа, като разберат каква е истината, историческата истина, стават големи българи. Ми какво да правят друго? И тия моите колеги, дето изкопаха дъното, аз до сега не съм видял такова нещо. Искрено ви говоря. Значи, до сега не съм видял такава медийна хайка срещу дете на 22 години. Бях в Македония от 20 години скоро. 19-та година почнах. Аз такава медийна хайка срещу такова, срещу дете на 22 години не съм видял. И го казвам дете, защото аз самия съм на 38. Айде да му кажем на Тони. Тони, каква негативна селекция на вести вършиме? Нали започнахме с добрите новини? Проект на невладинска организация в Крива Паланка. Говорихме, слики показахме. С това почнахме. Продължихме с добрата вест за двойцата македонски кадети, двайцата македонски кадети во Варна, за обука, по Еразмус Плюс. Добрите вести ги има. Но ние не можем да си измисляме добри вести, когато ги няма. Когато има добри вести, ние можем да ги покажем. И можем да ги сложим първо тях, добрите вести. Но не е добра вест и ние реагирахме много ясно още когато го пребиха момчето, когато го претепаха и още на следния ден медиумите в Македония започнаха с отсърната кампания. И до днес аз не съм видял това, което съм го мислил, да е различно. Нищо не се случи, което да ме опровергае. Аз вече съм достатъчно наясно да знам какво може да се очекува. И то продължава. Сега застана. Какви са тези медии, които дори няма да проверят дали наистина държавата България подарява стан на Християн Пендиков? Или му дава място да живее, докато се рехабилитира здравствено? Ами да му подари стан. И да му подари е стан. Да, наш си е. Македонската държава не му подари стан. Ние ще го решим. Македонската държава тури не му подари стан на Стефан Вахов Мицов. На тая карикатура. Не му подари стан. Не го в работи. Па не ли беше он голем приятел на Македония? Защо па България да не подари стан на Християн Пендиков? И да му го подари, нищо лошо не гледам во тоа. Едно време всички
Българи от Македония, които са участвали в Македоно-Одринското опълчение, в революционерните борби, всички ветерани от Илинденското въстание и така нататък, са получавали пенсия от България. За това, че са се борили за правата и за свободите на българите. Аз не съм вярвал, че в 21 век трябва да говорим за човешки права. Колективни и индивидуални. Не съм го очаквал. Ето го другият хубавец, топ интелектуалец, със също така традиционно македонско име. Трудно ми е да го прочета, но вероятно в оригинал народния му език ще пише Сърджан Иванович. В Македония нещо по-различно става. Боли, ама бугарин е профитабилна професия. Пак браво на този интелектуалец, поне се научил, че не се пише бугар, а бугарин. Добро начало! Добро начало! Ето го този интелектуалец, върховен мозък, лице като слънце, грее и ни осенява със своя интелект и със своята интелектуална мок. На български интелектуална мощ. Не знам, дори ми е гадно ми става да се опитам да го чета това. И когато ние сме толкова селективни, уж само лоши вести показваме, ето това е, какво да покажем друго? Да има друго писано хубаво за българите? Да има друго хубаво писано за България? Преди малко гледахте ли, когато показахме новината Открива паланка на сайта на БТА, в дясно водещите вести за тетовският алпинист, че е в Турция и спасява човешки животи. Значи в българската телеграфска агенция се показват добрите новини от Македония. А тук какво ще се покаже? Ето ви още един професионален българин. Кирил от Самуиловата твърдина. Поздрав, Кирил! Отличен епизод направихте вчера с Иван. Отличен епизод. Поздравления! Да си жив и здрав, братко ми! Гадини се, когато гледаме подобно отношение. И ако няма морална цензура в македонското общество, ние не можем да я дадем на македонското общество тази морална цензура. Ако морала, който имаш, е прикрит, ако става ситуативен, само според когато е удобно да има морал, а в други случаи няма и така нататък. Когато имаме селективен морал, е тогава е проблем. Нашият, как да кажа, на първия ден още се почна с това. Християн бил наркодилър. Не, на първия ден, ама първо беше антички македонец. Да, първо се започна с това. Да, прав, не забравяме, кой го започна. Да. Антички македонец и от ДПМНЕ, че е бил. После дойде, че е наркодилър. Прав си. И се знаят и логито, кой го започна това. Да не ги именуваме сега. Да не им правим реклама. От един кръжок в София са. Къщо трябва да. Може да се вика Никола Йонков Вапцаров. Тези прекрасни интелектуалци, равностойни по морал и знания на Сърджан Иванович и на Любиша Николовски, те шираха това, че Християн Пендиков е професионален бугарин. Аз не поддържам българската позиция против Македония. Роберт Ангеловски. Нали, добре си дошъл на нашия подкаст. Аз поддържам българската позиция за Македония. Ние нямаме позиция против Македония. Имаме позиция за Македония. Да бъде ясно.
Второ, Робърт, като човек, който е учил в македонски училища и е читал македонски учебници, морала ще го бараш от вашите научници, които фалшифицират исторически документи. И от вашите интелектуалци, псевдоновинари и псевдоаналитичари, които ширят лажни вести и пропаганда. Ето такава, каквато прави господин Ивановик. Ето такива работи. Когато се шири, че това да си българин е професия, това е толкова гнусно, това е толкова долнопробно. България няма позиция против Македония. Това мислене, че някой води война с вас, си го имате вие. България има позиция за Македония. България има позиция за своето културно-историческо наследство в Македония. България има позиция за колективните права на българите в Македония. Това не е позиция против Македония. Как иначе да го кажем? Така че морал ще бараш там, където се правят фалшификации на исторически документи. Там барай морал. Ама няма да набараш. Под вола теле исто няма да найдеш. Нали, такива ми ти работи, като е и това. Нали, то е гнусно да се чете. Наистина е гнусно да се чете. Не знам как иначе да ви го кажа. Абсолютно така беше и в първия ден след нападението над Християн Пендиков. Когато почнаха да се ширят ония простоти. Наркодилърът. Ей такива работи. И другото беше, ма той продавал български пасоши, па бил взел пари от някой за пасоши, па после не бил дал пасоши и затова го тепали. Всякакви такива глупости слушахме. И нещо да има до сега показано вярно? Няма. Не знам как се казва на македонски слухове. Нагласи на... Как е тане, знаеш ли? Слух. Гласини. Гласини. Когато едно общество се управлява с такива гласини, а не с нормална информация и няма критични медии и гражданите като Робърт Ангеловски избират да веруват на това, защото това им отговаря повече на вече изградени от ментален став. Какво сме ние криви? Въщо сме криви ние? И еве да прашам, дали някой от нашите македонски приятели во някой медиум, без разлика дали е вестник, дали е портал, дали е телевизия, дали виде некъде някой да го отбрани Пендиков? Освен Саша Ивановски политико, собственикът на Мактел, кой на една пресконференция с председател от Пендаровски кажа, дали сме ние нормални, ние го претепахме детето. Значи, освен това, дали никой виде во Свободен печат, во Нова Македония, во Вечер, по телевизиите Канал 5, Сител, МТВ, МИА, некаден текст, кај што ќе се отбрани детето Християн Пендиков. Ако видел, ќе ми биде многу мило. Делото е класифицирано како тешка телесна повреда од омраза, официално од вакото, покренато обвинение. Тони. Кои са тие сите? Аз, нали, да четах медиите първите дни. Какво е по-различно сега? Това, което ние много добре прочетохме,
много добре в македонските медии беше ширенето на тия гласини, недоказани гласини, без доказ. Християн Пендиков е наркодилер. Християн Пендиков е антички. Значи той е станал бугарин за пари. Дил е антички. Христо Пендиков е продавал български пасоши. Това се ширеше през цялото време. И за жал, в социалните медиуми гледах како обичните корисници се радуват. И пишеха, малко му е било, още трябва, златни мраци и така нататък, на тепачите. Ето това беше отвратително и това продължава. Ако няма малко самокритичност, а виждаме, че при господин Иванович и при господин Николовски такава няма, това значи, че утре, ако има втори такъв случай, пак някой ще се радва. Направихме много хубав епизод с Йован Николов, правник от Македония, и много хубаво той каза колко колко кривични дела са се случили. Значи, то не е само тепането. То има преди това планиране. Преди това има напад. После, все още не се знае кои са били другите со нападателя. Как така няма да се знае кои са другите? Как няма да се знае кои са техните имена? Кой ги крие? Неясни работи. Много неясни работи. Да, Дема, последно казаха, че имало само един, освен този задържания тепача, имало само един още. Нали? Аз едно нещо друго не знам. Гоша, извини, ще те прекинат. Да. В кой век живееме ние? Пощо сите се повикуват на тоя 21 век. Македонците имат право на това да се изяснат како македонци, то право, кое никой не им го негира. Во 21 век се появя написи во кои е нормално во кафана да се изпотепаш. Да се изпотепаш во 21 век, во кафана е най-нормално да добиеш кьотек. Во Македония. А то во исто време врвиш со тия приказните за гостоприимливи от македонски народ и така натаму. Дали е то нормално во 21 век да установиме со впечаток дека е нормално во кафана да добиеш кьотек? Кога ние ќе се разделиме от тој менталитет? Ако те претепат во кафана, значи те тепат ради нещо, што ти самиот си крив. Си се искорчил на некој, си се направил на многу паметен, си направил некој криминал, па дошле по парите, си ветувал на некој нещо, па не си го исполнил. И нормално во кафана, каде на друго место, освен во кафана, ќе дойдат и ќе те претепат. Ето е нормално. Без разлика дали се работи тука за бугарин, може да се работи за секаков човек, значи от секаква етничка припадност. Размислите малко и на таа тема. Значи зборуваме ние за 21 век, за европски вредности, а во исто време, па тие се тепале во кафана, ко знае шо направил овој? Може се степале за женска, може се степале за некој на некому дуже опари. Ама бе. Не, игнорираме фактот дека се работи за човек што е претепан со муабетот, не ти е срам да се пишуваш бугарин. Не е бугарин. Антички македонеци, албанеци, турчине, вафе, каков и да е, не е нормално.
претепуване во кафана да се гледа, на претепување во кафана да се гледа како нешто нормално. Или на, на скандал во кафана што завршил со тепање надвор пред кафанот. Луѓе, не сме доцни 80 и некој див запад, или одиме нека Европа. Во Европа не знам по кафаните да има такви крвнички тепачки. И тоа да се прифаќа како нешто нормално. Сигурно има тепачки, ама не се прифаќаат како нешто нормално. Еј, се истепале, голема работа. Па до кога ќе се тепаме ние? Нели одиме нешто за развој, за напред одиме, да бидеме по-добри? Гоше, те молам, Роберт, ако продолжи со тие глупи прашања, да го блокираш. Значи, на вистина, сите знаеме зашто се тепале. Роберт, зашто го тепале. Малко е късно вече, малко е късно вече да се обясняваме. Работите са повече от ясни. Това е първо. Знаем, че е престъпление от омраза. И явното обвинителство го каза. Второ, знаем, че има много тежка кампания да се отцърни Християн Пендиков. Ама не само Християн Пендиков, а и цялата му организация, сдружението му в Охрид. И има още така църна кампания да се отсърнува все, що е бугарско и самата държава в България. Това е факт. Ние не можем да правим позитивна селекция на вести, кога от Македония нема позитивни вести. Колко има, ги покажуваме. Но кампанията продължува. Отсърнуване на един млад човек заради неговият избор да се идентификува како бугарин. Не е убаво. И това се случва. И това дека целата държавна машина за пропаганда, това аз го твърдав и во емисията по тепането, и сега как го твърдам, да, постои държавна машина за пропаганда, постои таен център, кой работи за тия работи, да се създават новини, да се създават гласини, що да се шири по медиумските простори, що да се зборува и така нататък. Тия работи не са случайни. Нема како да бидат случайни. Това е. Значи, Роберт, брат, аз не имам проблем со различно мислење од моето. Јас имам проблем со глупости што ги пишуваш. От кај знаеш зашто е тепан? Па сите знаеме зашто е тепан и децата мали разбра зашто е тепан. Ти тука ми сами спинуваш, от кај знаеш зашто е тепан. Какви се тие глупи моавите човече? Тони, ние всеки път критикуваме, ти много добре си го видял и си го чул. И сме критични към поведението на всеки. Обаче ти участва в епизода, когато ние показахме, че Петко не е казал, например, цигани. Нали? Всякъде, където има грешка, ще я кажем. Но, например, Петко не беше казал цигани. А кой е казал сръбски магарата, не знам. Към македонските полицайци. Но знам, че Петко не е казал цигани. Ама по македонската телевизия пишеше цигани. Нали? Видяхме го това. И да кажем на... Ние цигани са сръбски магарет. Каде бе то ни кажем сръбски магарета? И да кажем на Столе Христов, защо мислиш, че е имало провокация? Ето сега има земетресение в Турция. Десетки хиляди жертви. Стотици хиляди, милиони човеци в Южна Турция и в Северна Сирия. Целият им живот се променя. Към по-лош. Ние помагаме. Мисля и Македония помага. България беше една от първите държави да прати спасители, да прати помощ. Манол Пейков с нова кампания от Пловдив. Българският народ се бира и помага. Капачки за бъдеще. Защо си мислиш, че тук не сме искали да помогнем? Да няма друг път проблеми. Ние и миналия път, аз много наспявах на това. Тогава и Тони някак си не искаше да го разбере. За мен въпроса не е в това.
кой бил по-крив. Тая цялата работа е толкова глупава, като две малки деца, които се карат кой е по-крив или на кой играчката му е по-хубава за нещо. И се карат, ама по глупав начин. Не бива да сме толкова инфантилни. Ние не искаме да кажем някой, че е по-крив. И миналия път много ясно го казвах и пред Тони. Трябва да се баря решение. Системско решение. За да няма повече да се повтарят тия работи. Ако за вас трите генератора не са дел от решението, намерете друго решение и предложете друго решение. Прашането, което тогава го поставих, то още няма отговор. Какво ще стане след 3 месеца, когато е 4 май? Още няма отговор. Никога се не решуват 120 години от смъртта на Гоцеделчи. И като дойдат пак българските посетители в Македония, визитари, пак ли така ще бъде? Значи това означава, че някой не бара системско решение. И да, за толкова години ние така мислим, че това не е случайно, че това се прави преднамерно, има намера, исто както верувам, дека има център, който ги ръководи сите медиуми, които ширят антибугарска пропаганда в Македония. Да, верувам го това. Има център за бързи реакции, център, който програмира явното мислене. Да, верувам го. Не може да биде случайно да го тепат момчето в 10 часа вечерта и 10 часа по-късно, на сутринта на следния ден, вече да се ширят. Значи някой му е барал профила в интернет да види какво има вътре. Някой е вадил други слики от всякакви други можни места да се намери нещо с Християн. Компромат. Че Християн на 15 години бил фен на ДПМНЕ и носил знамето на Виргина. Голям компромат. Нали? И това, ето, той е антички. Значи той не може да стане българин за друго, освен за пари. А че носи тишърт с образа на Тодор Александров, че... Но не е важно. Важното е да се програмира явното мислене. Толкова елементарни работи се случват в Македония, ама буквално като по учебник. Но понеже сте вътре в ситуацията, не можете да го видите дори отстрани, как изглежда. А то се види ясно. Гоше, Тони твърди, дека сме ги покажували само гумнарите от македонска страна, а не и гумнарите от българска страна. Какво що? Тони твърди, дека ги покажуваме гумнарите само от македонска страна, а не и от българска. А, е какво релативизирам? Кога съм бил критичен? Баш аз бях човека, който много ясно говореше против Джамбаски и Костадинов, как се появиха в Скопие и какво се случи. Гледал си го, нали? След настанът за Мара Бунева, нали бях много ясен? А аз, ако не се важен, бев човек, от който повика сите български политичари да долагят на такви настани и да не се остават тия настани за таква работа. Да. Тук да биде държавна политика на България да се почитуват историческите ликови, а не да се дават како само Абайде Костадинов и Джамбаски ги пратиме, тие ки завършат работа. Не. Сите заедно. Или сите заедно, или никой. Това го кажа в аз, може да се види в видеото. И да кажем, че ние говорим за системно решение за това да няма нови инциденти. МКД 93. Бара епизодата, в която говорихме за това. А твоето решение не е решение поради една много проста причина. А в него има една грешна хипотеза. Ти го слагаш като твърдене нещо, което няма доказ. Че Македония користи своето членство в Европейската уния за уцени кон Македония. Значи първо да сме наясно, че от Македония зависи какво ще прави и дали ще биде член на Европейската уния. Няма вето. Проблемите на Македония трябва да се решат в Македония. Ако вашата политическа елита сака и може. И може би, разбира се, зависи
Какво ке кажат нейните господари в Белград, Будапешта, Москва, не знам. Но запомни, членството на Македония в Европейския съюз зависи от Македония, не от нас. Така че, освен че логически имаш грешна предпоставка, бараш решението на друго място. Това е което искахме да кажем и да е ясно. Значи, връщам се отново към двете статии. Извини, само да му обясня нещо на Роберт. А и на Боби. Вака сега. В момента вето нема. Има состойба на вето, за кое що отговорни се. Точно така. Состойба на вето е едно, вето ново от България нема. А за ветото отговорни се политичарите в Македония, кои най-до 84 пратеници да го поддържат предлогот на Рашела Мизрахи, ако не се лажам, за денови, да ги найдат и 84 пратеници и да се прихвати законот со ретроактивно действо за бугарските сдруженија, заради именията кои биле со работници на фашизмот и така натаму, затоа се најдоа одма пратеници, а за главниот услов Македонија да ги почне преговорите, впишувањето на бугарите во македонскиот устав, затоа не може да се најдат пратеници. За состојбата на вето се виновни македонските политичари. Точно така, Сафер, тотално во право. Нема вето, состојба на вето е затоа што не може да се почнат преговорите, а преговорите не се почнуваат заради тоа што ВМРО ДПМН и Левица го блокираат процесот. Истите тие кои први гласа да се сменат имињата на бугарските сдруженија. Ајде да му кажеме на Роберт Ангеловски. Какво ще прощаваш ти на бугарските политичари си е твоята работа. Това си е твоя работа. Но да знаеш, че Македония изпущи вече първата шанса да започне преговори за Европейската уния заради вашите политичари. Французкият предлог беше прифатен во летото на 2022 година. 6 месеца македонските политичари не правиха нищо. Прашай се политичарите, аз нямам проблем с твоите политичари. Ти имаш проблем с тях. Ако сакаш Европска уния, ветото е ваше. Вие си го слагате с вашите политичари. Не барай проблем в България. Няма вето. Запомни го това. И сега ще ти кажа, че и втората шанса ще си я пропущи твоята държава, Северна Македония. Защото до края на месец юни аз не вярвам, никой нормален човек не вярва, като гледаме македонските медии, като гледаме македонските политици как говорят, македонските аналитичари какво говорят и какво пишат, аз не вярвам, че ще се събере консенсус, за да започне преговор през средата на 2023 година. Имате явно голям проблем да се признае в устава, че има българи в Македония. Но проблемът си е ваш, на вашето общество. Не е наш. Вие си имате политици, вие сте си ги избрали, вие се разправяте с тях. А българските политици са си наша работа. Ние гласуваме за тях както можем. И това е. Френско предложение, подкрепено от Европейската уния, от всички. Не ви се допага? Добре, има Евразийски съюз, няма проблеми. Там е Русия, там е Путин, всички най-прекрасни са там. Ходете в Евразийския съюз, ако не ви харесва френското предложение. Във всеки случай, вашите фрустрации вече не трябва да ходят към България. Малко е грешна посоката, правецът е друг,
Вие си имате ваши политици, вие си имате представници в събранието, те трябва да вземат решенията. Оправете се сами с вашите си политици. Ние българите се оправяме как можем с нашите си политици. Това е просто, ясно, елементарно за обясняване. Няма вето, но има постоянна, неспирна антибългарска кампания. И тази кампания се ръководи от един център, за който е много важно Македония да стои по този начин. С такова разположение към България. И обичният македонец да си мисли, че България слага вето. Не, няма вето. И не, България не ви пречи на идентичността. Никой не иска нищо от македонците днеска. Имате си сегашността, имате си иднината. Никой не иска нищо от вас. Но работите трябва да се решават, а пък имате явно голям, ама голям проблем да си решавате проблемите сами. Дали? Не знам. Тони Македонски, ти ми кажи, дали това не е проблем от югославско време, че чакате някой да ви реши проблемите? Някой, който е над двор от Скопие. Питам съвсем сериозно. Когато седял от федерация и в тая федерация столицата е другаде, владата е другаде и има някой друг най-горе, който да взема решенията, дали е Тито, дали е друг, може би чакате друг да ви взема решенията и друг да ви оправя проблемите, ама няма как да се случи. Просто няма как да се случи. Сега е време Македония сама да си се оправи. А на МКД-93 бих искал да го питам, защото гледам активно коментира, какво се говори по Охридската чаршия за Християн Пендиков? Много ми е интересно, какво се говори по чаршията в Охрид? Поддържат ли тепането обичайните охригяни? Много ми е интересно да разбера. Много ми е интересно да разбера това. Сега, искам да ви покажа и за Тони, и за МКД, и за Боби Николовски, и за Роберт. Ето ви едно... И за Слънчо от Битова, сякаш е коментар за... Добре е дошъл да той. Ето ви един елементарен пример за бързина в реакциите и за това какво се прави и как трябва да се прави. Имаше скършено стъкло. За два дена бяха намерени извършителите. За два дена. Ето това се случва. Ние не одобряваме да се трошат стъкла, но извършителите бяха намерени за два дена. Вие ми кажете, какъв беше проблема да се кажат кои са? Защо и до ден днеска не се знае, освен този жиу-джитсу, дето е баш тепачът, защо освен него не се знаят имената на другите? Нали са били сите там на една кафана, на едно място, тепачоте, знаел с кого ходи да тепа Християн Пендиков? Как така се крият имена? Защо се крият имена? Как така той се е забравил и няма да се кажат? И не, кашашите не са нито локални, нито народни герои. Ние не предаваме голямо значение на такива настани, Тони. За разлика от Македония в България, затова не се пише почти нищо. Просто има един факт. Българската полиция даде съобщение, има информация, знаем го. Нито са локални, нито са народни герои. Ти в момента проектираш това, което се случва в Македония, например с Ламбе Лабаковски. Разбираш ли? Няма такива филми в България. Да, България е по-европейска държава от Македония. Може да е най-бедната европейска държава, може да има много проблеми. И да, пак е по-адекватна. Пак е по-адекватна. Роберт, той... дали е в затвор, Ламбе Лабаковски? Какво се случи с Ламбе? Канеха го по концерти. Остана ли през яда, къщо не бил пееш, Ламбе Лабаковски? През яда, пифтияда и така натам. А пощо професорът Иван кажува, за да го осудиме. Аз напишах текст по темата,
И кажав дека тоа е огромна глупост. Е ова кршење на ова кршење на излогот е огромна глупост. Затоа што во случајот се работи за луѓе жртва на една пропаганда. Пропаганда целенасочено промотирана од Бугарската комунистичка партија по времето на Ѓорги Димитров и пред тоа. Пред, значи, пред Бугарија да биде под дел од комунистичкиот свет и да биде под комунистички режим. За тоа станува збор. На такви луѓе не треба да им се крши излогот. Веруваат во некаква глупост, слободни се да веруваат во што сакаат. Има тамо едно друштво антички македонци. Јас не знам некој нешто да им е скршил на нив. И се регистрирани, и си имат клуб, да? Значи проблемот не е, например, понеже во Македонија и това не се проверява многу внимателно, и само се казва, ама България запира правата на македонците да се регистрира сдружението. Значи прво да кажеме на Боби Николовски. Това сдружение има проблеми в своя устав. Това е. И когато, още когато беше отворен клубът в Благоевград, вече беше известно, че районният съд връща документите на сдружението. Беше вече ясно, че то няма да бъде регистрирано. Разбираш ли? А те можеха да си направят с друг регистриран клуб, който имат. Всъщност, в българското право всеки може да си направи клуб, има си ясни правила по закон, как се прави. И има сдружение Антични македонци, което е регистрирано и си има клуб. Ама важно е какво се пише в устава. За да бъде уставът на сдружението съответен на българските закони и на българската конституция. То е просто. Значи, ако искаш да имаш наистина регистрирано сдружение, има начин да се регистрира. Лесно е. Всеки адвокат може да ти направи устав, който да мине регистрация в съда. Но ако не искаш да се регистрира сдружението, а искаш да направиш скандал, да имаш политически някакви ползи и така нататък, така ще го напишеш устава, че съда да не може да те регистрира. И после ще кажеш, о, ние сме онеправдани. Значи, има сдружение и сдружение. Това сдружение му бяха върнати документите за регистрация още преди да е отворен този клуб. То се знаеше, че няма да може да го има по този начин като сдружение. Нали, сега изглежда самият клуб функционира, вероятно не като клуб на сдружение, а като клуб на приватни лица. И може и така. Но пак казвам, ако някой иска да си направи сдружение, лесно се прави. Българското законодателство е достатъчно ясно как се регистрира неправителствена организация. Не е голям проблем. Всеки адвокат може да го направи, наистина. Много зависи какво се пише в документите на сдружението. Елементарно е. И ако не искаш да те регистрират, така ще го напишеш, че да не го регистрират. Бака само на МКД-93 да му кажам. Аз никъде не кажа дека е добро, ще ми скршали излогот на гаражата. Никъде не го кажа. Тој нема да го кажам, затоа што е глупост. Не може глупост да биде добро нещо. Тие луѓе, пак ќе кажам, се жртва на една нечовечка, сатанска пропаганда, промовирана и на големо наметнувана од страна на Бугарската комунистичка партија. Јас сум го напишал во текст. Во текст сум го напишал. Јас не го одобрувам тоа кршење на излогот, затоа што ако не беше таа глупост, сега немаше да имате што да зборувате вие дека некој некаде е дискриминиран.
Каде сум ги навредил тие луѓе? Кажувам дека се жртва. Веруваат во глупости. Тоа навреда ли? Јас не ги нареков татари, срабомани или било што. Така. Джабе се обяснуваме, Гоша. Няма какво да се обяснява, нека да кажем само така. Глена, колко. Абе, да... сатанска е пропагандата на комунистите, бе. Значи да кажем така. Първо, в Македония има системска дискриминация поради една много проста причина. Държавната система не ги признава и не ги интегрира. Няма ги в устава. Да, това е системска дискриминация. И това е, пак да кажем там на тоя, който беше писал по-горе, няма да простиме на българските политици, работа на македонските политици е как ще уредят македонското общество. И дали ще направят промяна в устава. Не е наша работа вече. И понеже ние разбираме, че не можем да чакаме македонското общество да узрее за това, че всички етнички заедници имат равни права, правилно е българското общество да почне да се грижи за своите си припадници, за своите си представители и да изпрати авион, и да направи лечение в болницата, и да даде временно стан за живеене. Да, така трябва да се прави. Така трябва да се прави. Аз съм много доволен от реакцията на българската държава. Няма значение кои са хората в институциите. Важното е, че институциите заработиха като институции. Точно защото няма как иначе да се спаси. Проче, има едно видео от преди няколко години, в което един татко, то е македонско видео, един татко разказва за своя син, който е болен от левкемия. И как момчето, като отиват в болницата, мисля, в Скопие беше, докторът като разбрали, директорката като разбрала, че това момче има българско гражданство, казала, айде ходете си в България да се лекувате. И тогава хората отишли в София. По-късно момчето починало. Това е едно много тъжно видео. И да кажем така, ако имало такова отношение към едно момче с българско гражданство и така са го върнали тогава, защото те изглеждат, че са не просто, че има паспорт, ами изглежда, че момчето може би така се е чувствало, а сега не. То не върви да питаме в такива ситуации. Но таткото разказваше, че когато в Македония не са искали да ги лекуват, отишли в София. И в София си ги лекували. И никой не ги е върнал. И после като отишли пак в Скопие, ги върнали. Защото, нали, тъй като имаш български пасош, оди си в България. А момчето с левкемия. Ей, такива неща. Значи, за да сме по-спокойни, че няма да се случват такива работи в македонските болници на някой, който се чувства българин, е по-добре да си ги вземаме и да си ги лекуваме хората тук. Това, което се случва сега, българското общество почна да реагира. Почна да реагира. И тоа е проблемот. И тоа е проблемот. Да и не реагираш и българското общество. Да. Ами ето този случай. Ей, този случай, точно така, Душко казва, направиха операция на македонец в София и не го вратя. Не просто операция, това е операция, която са откажали да я правят докторите в Македония, в Словения, не помня още къде. Семейството идва в България и му направиха някаква уникална операция. Да, в болница Света Ана. Българските хирурзи. И не са го пишали, не са го прашали, ти бугарен ли си, ти македонец ли си? Ти антички ли си или си словен? Не са го питали. Ето ви, позитивна селекция на новини. Много ще се радваме да има и други такива. От другата страна. Значи, Гоше, само на МКД-93. МКД-93, брат, първо, не съм кажал нищо за македонците, сатанистска пропаганда. Кажал за Бугарската комунистическа партия, наметнова сатанистическа пропаганда. Бугарската комунистическа партия, комунистите за мен са сатанисти. Тие луѓе
се жртва на таа комунистичка пропаганда. Никој не збори за нив дека за сатанисти. И не ми внесувај зборови во устата. Те мова. И не јадеме лајна. Гоше, блокирај го простакот. Те мова. Ще го блокирам. Само искам преди това да му кажа да знае, аз не вярвам, че ти си от Охрид. Според мене ти излъга, когато говорихме с тебе. Не ти вярвам, че си от Охрид. Нито пишеш на охридски диалект, нито се включва... Ай, какво в Охрид, бе? Опушти ли от дъпа, ма не... Не си от Охрид. Затова те прашах за охридската чаршия. Защото в Охрид народа не е толкова прост, колкото ти се иска. И има българи достатъчно. Да знаеш, не ти вярваме. Просто не ти вярваме. Язък и срам за хубавото знаме на твоята профилна снимка. Но това е знаме правено от българи. Под такива знамена са умирали българи. Под такива букви и под такъв лъв. Бъди жив и здрав. Този, който тебе те е пратил, той да ти се оправя с тебе. Довиждане. Така. Да, Кирил, ти си прав. А наистина, наистина много време отделихме. Това, което искаме да кажем обаче и да е ясно. Голям проблем ще имат политичарите в Македония, защото в един момент няма да могат да лъжат народа, че все България слага вето. Един момент ще дойде. И някой трябва да носи отговорност и от политичарите, и от историчарите в Македония. Ще дойде време, истината бавно и полека ще се покаже. И тогава македонската явност ще бара отговорност от своите историчари и от своите политичари. И от своите аналитичари, да не ги забравяме тия. Като стана дума за историчари, един от нашите най-любими историчари, господин Чепреганов, наскоро имаше едно прекрасно участие при Веско Ефтов. И когато Ефтов го пита, абе, добре де, как така сборника на братя Милодинови се казва български народни песни? Защо това не е казвало до сега? Лицемерният Чепреганов каза, не знам, питайте тия, дето така са го прашали, дето така са питали, са писали. Не знам. Аз не съм от тия. Да, господин професорът Чепреганов, той може би не е писал нищо за името на сборника на братя Миладинови, но той е толкова неграмотен човек, че може да използва цитат от литературно произведение като аргумент за нещо. Той цитира Димитър Талев и си мисли, че това са думи на Гоце Делчев. Ей, такива хора. И все повече и повече в македонското общество ще се виждат работите както са били и както са. Ще дойде време. Ще дойде време за това. Така че и Роберт, нали, те са ни полезни такива гледачи, защото все пак това е някакъв индикатор за това какво се случва. И разбира се, следващата статия, както вече няколко гледачи бяха споменали, следващата статия, която ние искахме да обявим и да анализираме, е кой е най-големият исторически душман на Македония. Действително, тази статия е много интересна. И сега ще я покажем. Опс. Така. Ето я. Само, че ще трябва да я сложим и тук. И отново в този легендарен и велик сайт, наречен Свободен печат. Ето е статията. България исторически е най-големият душман на Македония. Благойче Атанасовски. Тази статия няма да я чета, всеки може да си я прочете сам. Но да кажем накратко. Тази статия е пълна с език на омразата. Абсолютно език на омразата, който не прави чест на всеки един образован, честен човек. Особено с претенции
да бъде аналитичар, политиколог или каквото там друго сакате да бъде в сферата на интелектуалната работа. Тази статия е още по-голямо дълбаяне на дъното, дори от статиите на Сърджан Иванович и на Любиша Николовски. България исторически е най-големият душман на Македония. Това, разбира се, не е вярно. Не искам да чета много от самия текст. Просто няма смисъл. Ще кажа друго. На мене ми е чудно как така един човек веднъж се събужда с една идея в главата, друг път се събужда с друга идея в главата. Господин Атанасовски преди време беше написал един текст, в който казваше как открил топлата вода. Намерил е топлата вода. Разбрал някакви работи. Добре, но топлата вода е измислена, за да се умие човек хубаво. Да, за да може като се погледне в огледалото, да е чист, да се вижда добре лицето. Каква вода използва господин Атанасовски, когато се гледа в огледалото, измит ли е добре? Чисто ли му е лицето? Каква топла вода си намерил, когато използваш език на омразата против България и българския народ? Не мога да го разбера. И все пак, накратко да кажем така, как няма да се разочаровам? То това е абсолютно падение. Не само морално, професионално, всякакво. Боби, прочети си го сам. Просто го прочети. Ама сам. Ама за Боби няма проблем в текстът. Просто си го прочети сам. Значи, имаше една статия на господин Атанасовски, в която успя да ни заблуди, да ни излъже, че може би има малко по-различно мислене. Че може би е малко по-критичен и самокритичен. А, да, имаше и едно-две отчества в някакви телевизии. Но само вистина беше. Кажа там някои вистини. Но това, което е написал, не му прави чест. Просто не му прави чест. Къде имаше тук някой казал, правеше вид на по-умерен. Да, даваше вид за кратко. Това е като в някои танци. Два чекора напред, два чекора назад, после се завъртиш. Сега сме в тази фаза, два чекора назад. Нали, за това е. Просто вие си прочетете статията сама. Няма какво да ви я четеме ние. За мен това е статия пълна с език на омразата. По друг начин не мога да я определя. И е жалко. Защото виждаме отново едно зацвърстуване на македонските интелектуалци, пак да браним заедно нещо. Какво точно се брани, не знам. Но ако трябва да сме съвсем коректни, а пък Атанасовски е политик, не, политолог. Аз малко бъркам, защото в българския казваме политолог. В Македония съм чувал политиколог, но добре. Той е политолог и мисля, ще се съгласи. Историята на държавата Република Северна Македония е толкова кратка и през нея почти е нямало време, в което България да има големи отношения с Македония или да има голямо влияние върху историческите и политическите процеси на тази държава. Господин Атанасовски може сам да се избере дали началото на държавата да е водил от 45-та или от 91-та, негова работа. Но за тази доста къса история България почти е нямала влияние върху развитието на Македония като държава. Най-големият душман на Македония си е самата Македония. Нейният политически елит, нейният псевдонаучен елит, псевдоисторичарите и псевдоаналитичарите. Тези, които фалшифицират исторически документи,
тези, които направляват кампанията за очерняне на Християн Пендиков и на много други като него, те са големите душмани на Македония. Те си се намират вътре в самата Македония. България не е фактор. Исторически няма как България да бъде фактор, камо ли па да е душман, защото когато е имало България, просто е нямало държава Македония. Млада държава с кратка история. Друга да трябва да си бара душманите и друга да трябва да си бара източника на проблемите. Така както и ветото не е от България. Няма вето днес. И са си проблеми, които вътрешно Македония трябва да ги реши. Дали ще успее? Дали македонското общество ще има зрялост за това? Не знам. Но знам, че с такива статии, с такива анализи, не се помага. Единствено се прави това, да продължава дълбоката фрустрация на македонското общество, да продължава да се буни отвътре македонското общество. Те не помагат на своето общество. Те не помагат на своята държава, тези аналитичари. Те работят за някакъв друг интерес. На кого е този интерес, не знам. Мога само да предполагам. Във всеки случай, душманите на Македония се намират в Македония. Скрити са зад своите титли, зад своите бизнеси и така нататък. Душманин е всеки този, който за изминалите десетилетия спираше и разкриването на исторически факти в Македония. И продаваше и даваше македонската икономика на други държави. И даде големите македонски медии на други магнати, които имат политически цели и амбиции. Душманин е всеки този, който продължава да поддържа това статукво в македонското общество. Душмани са тези, които управляват кампанията против Християн Пендиков. България може да направи само едно нещо и то е да ви помогне за топлата вода. Тя се използва за миене, за измиване, за да може човек да се гледа в лицето. Не е достатъчно, не е доволно да намериш топлата вода. Като я найдеш, трябва да я користиш. Това е, което мога да кажа за тази статия на големия македонски интелектуалец, аналитичар, политиколог, историчар и много чест гостин на македонските телевизии. Общо взето не съм тези неща, Роберт. Но съм. Имам опит в управление на риска, това е вярно. Да, политолог съм. Имам докторска степен в тази научна област. Освен това, може да не съм правник, но съм работил 9 години в системата на Министерство на правосъдието и горе-долу познавам българските закони. И историк не съм. И освен това е красив. Историк, като какъв ми говориш. Достатъчно е да читаш. Ти какво си читал? Но няма проблеми да ме коментираш. Но да, аз мога да кажа, че имам опит в правото, защото ми се налагало да работя 9 години в тази система. И съм гледал хора, които, нали, като ме гледат в лицето и ме лъжат в очите. И се налагало да правя и портретиране на хора, и оценка на риска съм правил. И съм правил програми за управление на риска. Да, занимавал съм се с такива неща. И индивидуални програми, и на обществено ниво. Да. И съм доктор по политически науки. Не знам какъв ти е проблема с моята квалификация. И съм психолог с 2 магистратури в областта на психологията, за да бъде по-ясно. Не една, 2. И затова смятам нещо, което после смятах да го кажа, но от сега ще ти го кажа и на тебе, да го знаеш. Такива екземпляри, които пишат с самочувствието на големи звезди, са ни хора, които страдат от нарцисизъм, но са инфантилни.
нали, да ти дам една малка психологическа за профила на голям дял от тези аналитичари, които участват в македонските телевизии и пишат статии, колумни. Ето тази е третата в свободен печат. Сега аз просто искам да попитам македонските гледачи да си помислят, може да ли ми отговарят в коментарите. Помислете си, как е възможно в една седмица да излязат три такива абсолютно идиотски, нечовешки, долнопробни и неморални статии? Само в една медия. Има и други медии, в които излязоха. Как е възможно Любиша Николовски, Сърджан Иванович и Благойче Атанасовски в една и съща седмица да напишат три такива люто антибългарски статии? Случайност ли е това според вас? Питам сериозно. Случайност ли е според вас така да излязат три статии? Как мислите? Аз нямам намерение сега да ви отговарям. Вие си помислете, дали е случайност в свободен печат такива шедьоври на интелектуалната мисъл. Да, да. Може да е свобода на печата. Дълго Македония да не я сподоба, бе. Аз питам, случайно ли е, че излязоха по едно и също време? Така както питах по-рано, случайно ли всички медии започнаха да наричат Християн Пендиков още в първия ден след тепането наркодилер? Е, това ми е любопитно. Каква може да е причината в една неделя да излязат три статии? Може би Латъс, може би други. Да видим. Да видим. Най-свободният печат на планетата. Най-свободният печат, най-свободните медии. Как така някой ще им поръча на тях? Георги се шегува. Това е невъзможно. Тук имаме върховен професионализъм. Върховна професионална етика. Не вярвам. Те не са такива хора. Те са честни аналитичари. Те са честни публицисти. Те са честни интелектуалци. Не са като нас бугарите, професионалци, глупи, тупи и така нататък. Да, ви, на мен ми е гнусно. Аз тези три статии ги сложих дори в някакъв вид иерархия. Почнахме с най-меката. Абсолютно това е говор на омраза. Абсолютно. И този се прави на приятел на България, разбира се. На българофил. Той твърди, че го наричали българофил. Как ви изглежда това? Как ви изглежда? Пати сега да го отговорил да Техномак. Сега, Гошик, извинете, трябва да ти влезам в логата на адвокат. Техномак, не знам колко се запознаем с активностите на Георги. Ова сега ще го прави. Го прави от малкото свободно време, ще го има. А е ангажиран во няколко активности там на локално ниво во Хасково и човекот делува локално, за да прави промени глобално. Не разбираш што сакам да ти кажам? И он не се фали, тука не ги кажува неговите дипломи и неговите достигнувања во научната сфера, за да ви докаже нешто на вас, дека он много паметен. Секојдневно се работи на тоа. Защо вие си мислите дека некој ја средува државата? Што по вас значи да се среди държавата? Така да, ќе ве замолам, без такви дофарлувања, ако си многу јак, среди си државата. Ти што направи за да средиш Македонија? Да напишеш коментар, кога е наркодилер, никој не може да го смени фатен со кокаин? Тоа ли ти го направи за да средиш Македонија? За да коментираш за Георги, што направи он за да среди Бугарија?
Извини, го ще запофлавите. Да. Разбира се, както с Роберт, сега и с Техномак, първо добре сте дошли. Вие сте нови гледачи, не сме ви гледали до сега да пишете в чата. Добре сте дошли. Аз съм доволен, че в нашия подкаст имаме все повече гледачи от Македония. Наистина съм доволен от това. Ако някой си мисли, че когато коментирам политиколози, историчари и така нататък, нямам квалификация, то мисля, това беше проблемът за Роберт. Той имаше някакви съмнения в моята квалификация. Аз като какъв давам мисленето си за статиите на Благойчата Насовски. Ето такива статии. Ами давам ги като такъв, като доктор по политически науки. Айде пак да си го кажа. Да. Като автор на две книги. Айде това да си кажа. Извинявам се за фалбата. Къде е Хасково ли? Хасково се намира... Иска да на Македония. Хасково се намира в Тракия. В моя град Тракия... В... Знаеш къде е Тракия, нали? А в моя град е роден воеводата Таня Николов. Голям воевода, тракийски и македонски. Един от воеводите в битката на Ножот. Главният воевода в битката на Ножот. Един от тези, дето са участвали в борбата на вътрешната революционна организация против сърбоманските чети. Той се казва Таня Николов и е от моя град Хасково. Аз съм от там. Аз съм от града на Таня Николов. Хубав град. Живее на улица Македония, ако те интересува освен това. Тук има такава улица Македония. Има булевард Илинден. Има улица Гоце Делчев. Там е Груев, Яне Сандански, Михаил Герджиков, Преображение, Кичево, не знам още колко други такива имена. Аз съм от Хасково. В моя град има два квартала с бежанци. Те са един до друг съседни квартали. Квартал Македонски и квартал Тракийски. Това е. Ако те интересува нещо друго, може да кажеш. Така, естествено, това цялата работа с кокаина беше част от, както и да е. Той, ако беше наркодилър, просто щеше да е в затвор. Поне така би трябвало да бъде по-европейски. Но здраве да е. Таня Николов няма как да го ставят в Македония. Просто е изключено. Той е забравен, естествено, че няма как. Нито той, нито останалите. Които са... Знаеш ли, понеже сега гледах, че Техномак, нали, питаше Хасково, то не е само този. Колко народ са идвали от различни места на тогавашното царство България, като четници в Македония или като доброволци в четите в Македония. И веднъж съвсем случайно, аз затова ще го разкажа, някои от нашите гледачи го знаят. Та не беше публикувала една статия, вече не помня по какъв повод в Трибуна. И аз като увеличих, то беше статия с сканирана стара слика от стар вестник. И в този стар вестник почнах да чета, че Даме Груев е имал среща с майката на един Марко Марков. И говорили там. И пишеше вътре, че майката на Марко Марков, тя била съпруга на Нестор Марков. И на мен е светна лампата, Нестор Марков е първият областен управител на Хасковска област. На моя край. То тогава се казвал Околия. Първият управител на Хасковска Околия. Нестор Марков. На зданието на областния съвет в Хасково има негов бюст, негов паметник. Важен човек за нашия край. Голям администратор, автор на учебници и така нататък.
И като почнах да се интересувам, разбрах, че неговият син, единият му син, Марко Марков, тък му завършил химия в Софийския университет и решил да ходи в Македония. С очила, бил много късоглед, трудно гледал, слабичък човек, обаче голям идеалист, да отида да помогне на поробените братя. Влязал в една чета, воювали колкото воювали, накрая той загинал и това, което пише брат му, като спомени, научихме, че някъде той останал непогребан и турците му разнасяли главата на кол някъде из Демир Хисарските села. Сега, Текномак, заради това момче на 21 години, което се казва Марко Несторов Марков и коренът му от моя град Хасково, заради това момче си заслужава да правя коридор 8. Заради този човек с 5 диоптера очила, който не виждал на 100 метра добре, на който главата му се е носили на кол турците из Демир Хисарските села. Защото нито в Демир Хисар ще видиш спомен плоча за Марко Несторов Марков, нито в Демир Хисар ще видиш улица на неговото име, нито в някоя книга ще прочетеш за него. Заради това момче, и той е едно от многото такива, син на Хасковски областен управител, това ти е виш държавен служител, най-главният човек на Хасковската околия. И неговия син отишъл в Македония, няма гроб и никой не го помни днес. И такива са били хиляди. Ами от Стара Загора колко са? Стара Загора пък е град на герои. Толкова много доброволци оттам са отишли. Ей, заради тия хора, Текномак, които са родени в Хасково, или корените им са в Хасково, или в Стара Загора, или в Сливен, като Кръстю Асенов. Ей, заради такива хора има смисъл да правя коридор 8. Заради тяхната памет. Защото в Македония някой може да не иска тия да се помнят. Но ако ние не ги помним, за какво са умрели? Така че, пак да се върна. България няма как да е душманин на Македония. България само ще си помни героите, всичките герои. И тия, които са умрели за Македония, и които някой там в елита на Македония иска да ги крие. Това е. Много е просто. А, но освен, че съм от Хасково, Текномак, мога да кажа и друго. По татко съм от Одринския вилет. От Одринско. Имам прадядо, който е бил комита от същата тази заедничка наша организация. Тайната Македоно-Одринска революционна организация. После вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. И заради моя прадядо, и заради много други като него и много по-славни от него, там където е избришено буквичката О от историята, когато се учи в Македония, заради тия от Одринско, също си заслужава да правя коридор 8. Това е наследство, което няма да оставим. Това са невидими връзки, които нас ни държат заедно, като една общност. Ние, тракийските българи, помним. И хубавото е, че и все повече народ в Македония ще научава и ще си спомня. Християн Пендиков няма да е единствения. Сега трябва да спречат появуването на други такви, като Християн Пендиков. И зато са тия текстови. Зато е тая негативна кампания. Когато е излизаш явно ти да кажеш: и аз се чувствам българин, това да се прихвати като нещо лошо. Како никой не знам каков грев да си направи. Защо? Зато ще си кажа дека си българин. Това е цялата работа, но тая негативна кампания према българите, тая стигматизация, коя не завършва, секойдневна е.
Во медиумите. Јас зборувам за медиумите. И тоа се оправдува, како што кажува Роберт, мислам дека беше, слобода на печат. Ама ако некој седне да напише Холокостот не постои, тогаш веќе не е слобода на печатот, нели? Тогаш веќе нацистичка пропаганда и антисемитско говорење. Ама го зборуваме против Бугарија, тоа е слобода на печат. Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube.